Искаш да се чувстваш по-продуктивен? Не чакай, започни от днес. Сега ще ти покажа трите неща, които правя всяка сутрин и които ме кара да се чувствам по-добре. Първото и най-важно нещо, което знам, че много хора правят, защото и аз преди го правех, е това да си взема телефона. Не дейте да го вземате този телефон. Ако вземете телефона и видите нещо, което ви ядоса, деня ви ще тръгне накриво. Така сте много по-склонни да развалите настроението си още в първите секунди, в които се събудите. Вместо телефона, второто нещо, което правя, е да хвана книга. По принцип няма никакво значение каква, но аз вземам за личностно развитие, защото тук има нови знания, нови умения, може да се мотивирате, надъхате, а както тръгне нашата сутрин, така продължава и деня, седмицата, месеца след това. И на трето място сядам и записвам най-важните неща, които имам да свърша през тази седмица или през този ден. Сядам, записвам ги, организирам времето си и така една по една започвам да върша тези задачи. Така може да опозотворите времето си възможно най-много и в края на деня да имате исканата почивка, от която всеки един от нас се нуждае. Това са нещата, които мен ме карат да се чувствам добре и да съм възможно най-продуктивна. Стартирайки деня си правилно, седмицата, месеца, годината и живота ви ще са различни.